Светът се променя, а климатичните изменения ни предизвикват да подходим с бързи действия. Българо-американска кредитна банка стои твърдо на зеления път, като финансира фирми, готови да направят устойчива промяна в посока по-зелени проекти и практики. Днес гостуваме на Green Power Development на територията на един от изградените от тях обекти, намиращ се в град Плевен. Компанията е специализирана в създаване и реализация на проекти за производство на енергия от слънчеви лъчи. Здравейте, казвам се инженер Войтех Вашек, управител съм на строителна компания Green Power Development, която се занимава с изграждането на фотоволтаични инсталации и фотоволтаични паркове в България. По-голямата част на парковете ни са ситуирани в югоизточна България и също така тук в региона на Плевен. Партньорството ни с Българо-американска кредитна банка започна преди 4 години. Към днешна дата имаме финансирани 15 проекта на обща стойност 15 милиона лева. Използваме най-новите технологии, които в момента са на пазара. При изграждането на този фотоволтаичен парк е използвана технология с тракерна конструкция. Благодарение на тях получаваме производство на електрическа енергия през цялата светла част на деня. Самата инсталация е снабдена с отделни метеоконтролни станции, които следят и натоварване от вятъра, така да може при повишаване на скоростта на вятъра самата инсталация се хоризонтира, вятъра си преминава и не натоварва самата конструкция. Също така, когато се натрупа по-голямо количество сняг по инсталацията, автоматично сама почва да го отстранява от фотоволтаичните панели и по този начин на годишна база получавате на много по-голям добив, отколкото инсталации, които се използваха преди. Опита на Българо-американска кредитна банка на нас ни позволява развитието и изграждането на нови проекти, които в последствие финансираме чрез банката, за което бих им искал да им благодарим, че ни позволиха заедно с тях да се развиваме и ние и да сме фактор на енергийния пазар в България. Така че бих искал да препоръчам Българо-американска кредитна банка на всеки, който решил да си направи инвестициите в възобновяеми енергоизточници. Отговорността за планетата ни е обща. БКБ е готова да подаде ръка на всеки, който смята, че зеленият път е и негов път.